сега се връщаме на темата за 3D портретите на Ботев и Левски, които творецът Георги Врапчев дари на българите за безвъзмездно ползване. Оказа се, че у нас и безвъзмездното си има цена. И тя е някакви си 98 лева за портрет. Помплащ. Нашата очарователна, превъзходна, прекрасна и както види уникално красива и секси Ева Веселинова тръгна последните на този печалбарски патриотизъм. Симпатична дама, чак пък каква беше сексапилна, очарователна, какво беше? Не, нищо не съм казал. Когато създавах портретите, желанието ми беше да отдам почет към тези герои, като подаря ликовете безвъзмездно. От много места започнаха да ми пращат снимки, че са видяли портрета да се продава. Портрет на Ботев. Ако вземете 10 броя, ви излиза 95 лева. Създателят на 3D портрета на Христо Ботев е в очакване да се появи управителя на книжарницата, която го предлага. И ние, разбира се, сме тук. Вие си ги печатате тук. Да. За колко време може да отпечатате тези 10? Мисля, че 10 бройки ще можем да направим. А нещо да ми кажете за правата на този портрет. Добър ден! Поздрави от господари на ефира. Разбрахме, че предлагате едни много специални 3D портрети на Христо Ботев. Предлагате ли? Ми предлагаме, да. Така ли? Откъде ги взимате? Вие ли ги произвеждате? Ами, има ли значение? За този 3D портрет, който е на витрината, питам. Кой е неговия художник? Значи не му знам името. Печатат ми го в една фирма. А вие ли поръчвате да ги печатат? Ами, по принцип, да. А къде намерихте тази снимка? Защото това не е рисуван портрет, тази 3D снимка. Значи тази снимка от фирмата, която ми печата, разбирате ли? А знаете ли кой е автор на тази снимка? Ами казвали си ми името, но не го помня. Не го помните? Да. Ами ето това е автора на 3D портретите, можете да се запознаете с него. Да, аз знам. Приятно ми е. И на мен ми приятно. Също тези 3D портрети не са за продан. Те са подарени от този човек тук на всички българи. Абсолютно безвъзмездно. Значи аз не го печатам, разбирате ли? Вие го продавате и от това нещо печелите. Моята цел беше този портрет да бъде достояние на всеки българин и да не се печели от него, защото... Защо го поръчахте? Хареса ви като го видяхте. Да, точно така, да. Поздравление. Как ви го предложат? И там го има изложен. На каква цена го предлагат там? Еми сега в момента не мога да ви кажа, просто не помня. И вие го давате с 98 лева. Каква наценка си слагате и веднага ще сметнем цената? Мисля, че около 60 и няколко, не съм сигурен. Съжалявам, не съм искал да ви... Не, това не е към мен обидата, разбирате ли. Аз нямам намерение да печеля. Това е основната цел, да не се печели от него. Основният проблем в случая е това, че някой решава да спечели от един такъв труд. Този човек тук го е създал и го е дал абсолютно безплатно на всички. Казвам ви, че аз не съм го отпечатал. Аз съм го закупил. Вие не сте били информирани за това? Еми аз мисля, че човек има права. А попитахте ли за тези права? Не съм питал. След като знаете, че това не е редно, обещавате ли да махнете този портрет от витрината си и да не го предлагате повече? Разбира се. И се извинявам на господина. Ще ви простя при едно условие. Подарете няколко портрети на няколко училища. Това е доста справедливо. Този портрет стои от 3 години поне там. Колко време предлагате този портрет? Ми може би господин е прав, 2-3 години. Ние, скъпи приятели, се отправяме към тази печатница, за да разберем от кога и колко такива портрети е разпространила. Поздрави от господари на ефира. Идваме за 3D портрета на Христо Ботев, да ни разкажете малко повече как се озова тук, къде го разпространявате, защо. Портрета на Ботев е от един автор, едно момче, което се казва Врапчев. Този човек ни го предостави безплатно. Каза, това не се продава, това се подарява. Ние не продаваме изображението. Това се работи с материали, които ние влагаме, с труд, който влагаме, и това нещо, разбира се, струва пари. Има един човек, който идва при нас и си ги купува. А вие изяснихте ли на този човек, когато дойде за първи път, че този портрет не е за продан? Точно така. Тогава нека да му се обадим сега, защото той твърди, че вие не сте му съобщили, че този портрет не е за продан. Казано му е... Сигурно стопа. Добър ден, господин Аврамов. Добър ден. Тук сме заедно с собственика на печатницата, за която ставаше въпрос. И той казва, че ви е съобщил, че този портрет не е за продан. Ами, сигурно е прав човек. Сигурно. Ами, защо ни излъгахте тогава вчера? Какво съм ви излъгал? Казахте ни, че никой не ви е съобщил, че този портрет не е за продан и нямате представа. И за това го продавате.
Когато ви попитах в печатницата, казаха ли ви кой е автора и че този портрет не трябва да се продава, вие ми казахте, че не знаете такова нещо, не сте чували. Аз сега разбирам тук от човека, че той много пъти ви е казвал това. Не знам какво да ви кажа. Греших, да, наистина греших. Продава се плата. Да, да. Продава се материала от самата рамка. Да. Продават се материалите. Изображението, това изображение не е за продаване. И така, скъпи приятели, ето ни до този прекрасен портрет на Христо Ботев, направен от артиста Георги Врабчев. Разнищихме мистерията около него. За сега това е от мен, Ела Василинова, за Господари на ефира. Уникална държава, уникален патриотизъм. Уникална Ева Веселинова. Стая чичка ли ще ръкомахаш? Според нас не би трябвало патриотизмът да се измерва в пари, а в почитта, която отдаваме към нашите герои. Оставаме на съвестта на печелбарите да решат колко да забогатеят от портретите на националните ни икони. Все пак след нашия репортаж, собственикът на книжарницата дари 2-3D портрета на Ботев на една Софийска детска градина и едно училище.